Ами това са чуждите състезатели, най-елитните състезатели, които виждате в момента. Те са с рекорди на 10 000 метра и на 21 дни полумаратона и в маратона. По всичко личи, че това ще са кандидатите за първото място при мъжете и жените. А ние чакаме официалните лица да се появят. Виждате колко много хора има. Страшно много публика събрали са се тук на старт финалната линия. Ето ги и тези, които ще ни забавляват в рамките на 2 часа, може би и повече. Това са участниците в класическия маратон, 42 км, 195 метра, които чакат старта си и той ще бъде даден след малко.